Ето тук какво пише. Принудително и хуманно умъртяване на животните. И това е нещо, което, колеги, хиляди пъти сме го поставили на срещи, на работни срещи в Министерството. Не може така изведнъж. Когато са излезнали пробите, не знам кога са излезнали, дали четвъртък. Нормално е да вземе поне на нас, да дойда аз като колега, по какъв начин ще му обясна, да му кажа колега така. Никой не е звънял. Аз им звъня. От четвъртъка ни даваха грешна информация. От четвъртъка вечерта ни даваха информация, че нямат това заболяване. Че пробите са отрицателни. В петъка същия начин ни казаха, че пробите са отрицателни. И в понеделника към 3 часа ни сервираха, че пробите са всичките положителни. И как па така от 90... Те не са взели първо на първо 90 проби. Те описаха, че са взели над 90 проби и всичките проби са им положителни. Как па една не излезна здрава? От колко животни във ваше присъствие взеха проби? От моето стадо горе взеха 25 проби. При брат ми в едното 20 проби. 20 проби са взети. Така, колко проби донесаха в протокола, че са взели? 90 и кусур. 90, така казах. На вас не ви е дадена никаква заповед? Не. Значи 20 и 25, 45. Може да се отдели в Гърция да вземат. Не, развивали се от епроветките, не мога да разбера от флакончетата са си правили допълнителни пробили. Не мога да разбера какво е. Председател на браншовата организация, да питам, тук да, аз съм представител на Обединени български животновъди. Добре. Знаете, познават Плочеве, познавате Бойко Сенапров съм, така че, колеги, съпричастни сме към проблема и това нещо трябва да бъде прекратено. Имаме ли лаборатория, която да докаже, или лаборатория с лакмуси, които да бъде отцветено там и с един лакмус да унищожим един човек и неговия поминък и цялото семейство. Вижте, точно за това сме тук, защото този човек ще бъде унищожен. Този човек, ако му стане лошо, не дай си Боже, получи инфаркт или нещо умре, кой ще бъде виновен за тази ситуация? Днеска идва един човек, баба Ваха и казва, и този човек утре трябва да се унищожи всичко. Труд, който го е градил 50 години. Това е лошо. Синия език сме го минали. Точно аз съм присъствал лично в моите стопанства. Има ли лаборатория, която да докаже на 100%, че това е така? Може ли нещо аз да кажа? Имаме лаборатория. Колко е верно, колега? Ето по телефона ни казаха, че няма лаборатория. Бойко Синапов, аз с тебе се чувам доста често. Чуваме се. Колеги, вижте сега, за мен нашето предложение, което сме го давали многократно, когато се вземат такива проби, трябва да има подпис на флакончето или присъствие на представител на собственик на фермата. Вие по това сме ли се? Никой не е... Не. Тук говорим за нещо сериозно. Говорим за поминък. Говорим за единствения поминък, който остана в този регион. Ето, ама не може да идват да ги плашат хората. Ето са. Човек, обикновен човек, идват да го плашат. Дават му документ без подпис. Може ли да кажа аз нещо? Много добре знаеш каква е репресията върху нас. Знам. Знаеш за Велик ден какво направиха с нас? Това не говорим за политика, нали? Не, за политика не говорим за политика. Ето вижте, човек каза репресия. Как ни спреха 53 агнета. Ето вижте. Спомняш си го? Да, помниш случая. Ние сме същите. И сега сме чумясани. Значи видяха, че не могат да не спрат да продаваме агнетата. Сега дай да избиеме стадата напълно и да ги ликвидираме. Ето бе, колеги, вижте, Вижте, хора, разберете едно. Нашите представители, браншовата организация и всички други колеги са съпричастни в момента в цялата страна браншовите организации, колкото и да се мислят някой, че ние не се чуваме. Ние се чуваме и работим. Ние няма да допуснем това нещо да се случи, което те са навили на пръста. Обещавам ви го твърдо. Единственият вариант това нещо да се случи е те да докажат във ваше присъствие или в наше присъствие, че това заболяване наистина го има. Но ние ще си пратиме обещаваш ли? Обещавам твърдо. Обещавам твърдо. За това съм помолил министър Таков лично да дойде тук да се запознае и да излезем от тази ситуация. Защото това напрежение, този стрес, който го имате, просто няма как да го опиша. Аз съм го преживял. Това нещо. Его е. Не вере срам, бе, управляващи. Погледнете го, бе. Погледнете, бе. Човека, за родината, бе. За поминъка си, бе. Не вере срам, бе. Аз съм от Зърнов от жителите си. И съм